Тук има някакъв, може би, тунел, в който рибите обичат да спят. Тук има много удари просто. Невероятно. Много борбени в това течение, просто са уникални рибите. Стреляме от среща в по-тихото и пресичаме реката. Течение. Охо! Ето нещо интересно на пресечението. Не трябва да го пускаме, защото са много борбени рибите тук. И може да стане. Ето. Една хубава рибка. Охо! Един бабанец. 40. Няма време. Ето го един бабанец. Мале. Много хубав. Централно закован на двете куки. Така. Чакай, приятел. Чакай да те откопчеме. Така, едната е почти откопчана. Много добре ма закова. Много добре. И другата. И лошо се бъдна, приятел. Лошо. Много лошо се бъдна на другата. Чакай, пускай. Спокойно ще се оправиш. Много хубав. Много красота. Към 40. Айде, в момента реката е дяволски непредвидима. Има много риба с това течение и разпери. Забелязах, че има. Сигурно и щуките ще тръгнат. Тази риба, която изтървахме, за мен може би беше и разпер, защото напада много силно и хем я засякохме и в същото време успя да се откачи. Ето отново удар, засечане втори път. Малка е рибката. Да, малка е. Борбена иначе. Е как джаз. Ела тук, приятел. Малчуганче. Усетихме го веднага, че е малчуган. Централно ковнат. Откачаме и е готов да изчезва. Да порасва. Хайде. Охо-хо-хо-хо-хо! Охо-хо-хо! О! Я да видим какво е това. Отново един много хубав екземпляр, приятели, от кефалите. Ето го и него. Как ме взе. О, бой! Чакай, приятел. Само не се джаскай много. Зато откачаме и си готов. Оба! Ай, готов. Сам саморелиза. Много добре просто.
има някой разпер, че сега ударим пак. Ще пробваме така по края, че е по-тихичко. Може да изкочи нещо. Макар че проводката трябва да е по-бърза. Ето го. Както и казах. Ева, приятеля. От чуганче, но стой си. Стой да те освободим. Така. Цак. Трите куки си лапнал. Айде, готов си. Така. Един мал чуган. Но запазено място тук имаме. Първо към уния дървета там и пускаме с течението. Оплити се нещо. Сега ще търсим там от среща също, по-в тихичкото. До дървото. Докато кажа до дървото и гледайте какво прави пръчката. Гледайте. Мале. Никакво пускане. Добре се бори. В това течение ще дойдем тук. Ела, приятели, ела. Добре се побори. Оп. Хайде, ела да видим. Красавец. Мале, приятели. Река Росица днес е невероятна. Удари брутални кефали и разпер дори. Я да видим сега, лошо ли се събоднал. Или дали ще можем или вадя другите инструменти. Ще ги вадим, няма начин. Оба! Само да ги открим. Така. Опа. Така. Чакай, приятел. Чакай. Сега ще освободим веднага. Само мируе. Браво. Айде, изкачи. Ще пробваме тук в една идея по-спокойното. Ти беше удар. Имахме ударче, но се оплети. Тънко така водим. Как ме изрязка това. Видяхте ли, не знам. Мале. Как ме изрязка, приятели. Това беше хубав кефал, може би. Дебнеше там, в тихото. Ще пробваме пак. Значи много бавна проводка. Блесната върви. На повърхността ти беше удар.
О, ето го, ето го, ето го, ето го удара, за който говорихме. Ох, приятелю. Мале, голям риболов. Сега ще го извадим от тук. Ето го. Един маник. Другия беше по-голям, който удари, но централно, професионално. Десятката. Айде да бягаш. Оба! Далече няма как да го пуснем по-кадърно от ти. Тук е много. Държим много високо. Охо, голям удар. Голям удар, приятели. Голям удар. Да видим. Къде отиде рибата? То голямо нещо. Голямо. Я да видим. Разпер, бе. Разпер. Мале. Покрай брега. Лошо са ковна, бе, приятел. Пак лошо са ковна. Дано да мога да сходим. Сега. Така. Всичко е ясно. Ще да откачим тук, че. Да мога да отчим да го откачим. Моля ти, не са джаскай само, за да те откачим, приятеля. Не, оп, браво. Така. Четвърта челюст. Чакай. Бах челюстта. Много кръв пак. Понеже установихме, че има и разпери, освен хубави кефали, сме подготвили ето това воблерче за разпери. Да видим дали ще провокира някой. Добър каст. И теглим. Ето го е първия. Мале. С първия каст и разпер. Приятели, о май гот. Мале. Първи каст просто. Не е голям, но ето ви воблерчето, че веднага заслужи парите си. Чакай, приятел, чакай. Чакай малко. Чакай. С първия каст. Не си, че тези стройки си баба майката. Лошо са бодна така. Какво да направя аз? Кажи ми. Какво да направим, като бодната е лошо? Гледай. Ето го и него. С първия каст просто. Да го върнем да порасва. Хай! Невероятен риболов. Разперите са откачили. И още веднъж воблерчето на Хънтър Соул, или как се произнася, пети номер. Просто попиля. Отново бърза проводка.
О, втори разпар. Мале, леле. Какво става тук? Върза ми тук. Мале, да не ми се заклещи воблер някъде. Това е много успешен воблер. Вече признавам го.